Как изглежда 6-звезден круиз във Виетнам ще ви покажем днес. Това е Кетерин Круз и се води за един от най-луксозните круизи тук в северната част на Виетнам и през следващите 3 дни ще обикаляме Халонг Бей, като ще посетим най-интересните места, пещери и панорамни гледки. Ще ви вземем с нас, за да видим какво предлагат и тази част на Виетнам и стискаме палци времето да е хубаво и да е с нас. Кетерин Круз е един от най-новите и най-луксозните и общото най-големите круизи, които обикалят из Халонг Бей. Пуснате през 2023 година. Услугите отговарят не само на 5 звезди, ами и на 6 звезди, което означава, че има допълнителни бонуси, които увеличават звездите, когато става въпрос за круизи. Пътуването с кораб из Халонг Бей е едно от най-емблематичните преживявания във Виетнам, което наистина си заслужава. Гледките, спокойствието и усещането са нещо, което трудно се описват с думи, трябва да си изживеят на живо. Ние докато се настанихме в нашата стая, настанихме се след малко обядът, но първо да ви покажа как изглежда стаята ни в круиза. Ние сме на 3-я етаж. Вероятно имаме една от най-хубавите гледки. На 3-я етаж са най-високите стаи, доколкото разбрах, може да има и 4-ти, не съм сигурна, след това ще ходим да разгледаме. Ето това ни е балкончето. Времето днес не е оптимално, но в Халонг Бей времето никога не е оптимално. Ние сме тук за втори път и първият път беше много мъгливо, но много по-студено от в момента. Но това ни е стаята, наистина много елегантна стая с колониален отново стил, френско-виетнамски елементи. Я ще ви покажа и банята. Общо взето е като стая в хотел, аз разлика не виждам. Даже вече тръгнахме, но е толкова голям корабът или круизът, дори не се усеща, че си тръгнал. Но да, това ни е банята. Имаме си вана. И от ваната, ако човек реши да си прави вана, ще има красивите гледки на Халонг Бей през прозореца. С круиза ще обикаляме 3 дни и 2 вечери и с най-интересните места в Халонг Бей. Днес ще посетим 2 пещери и ще си скачим до панорама с много красива гледка. Да видим какво ще видим днес, да видим дали ще завали, каквото такова. На мен за сега много ми харесва. Не знам каква ще е храната, всеки казва, че храната на този круиз е невероятна. Затова са и 6 звезди, а не 5, защото храната е гурме. Да видим какво означава гурме в круизки вариант в Виетнам. Ще ви вземем с нас през тези дни и ще ви покажем най-интересните места, които ще посетим много скоро. За всички, които планират самостоятелно пътуване до Халонг Бей и други интересни места във Виетнам, сме подготвили над 20 актуални статии и пътеводители, които ще откриете в коментарите под това видео. Ще се радваме да ни последвате в социалните мрежи, навсякъде ще ни откриете като Лила Грин. До нови срещи!